Не, няма такъв блясък. Косата ми е уникална. Ето, че и аз се здобих с новия продукт на T&D, който стана тотален хит още от първия ден, в който влезе на пазара. Това е флуидът за коса с арганово масло и 12 аминокиселини. Също така съдържа и витамин Е. Вече много дами се довериха на него, включително и аз. И още от първата му употреба просто съм удивена от неговото действие. Предпазва, хидратира косата, в същото време придава един страхотен блясък и най-важното, не оставя мазен ефект. Този флуид е подходящ за всеки тип коса, на нежна формула. Много съм доволна от продукта и ще продължа да го използвам. Ако и вие имате интерес, последвайте ме и влезте в линкът в профилът ми или ми пишете на лично съобщение.